За втора поредна година председателят на Върховния касационен съд не спази изискванията за публичност към лицата от високите етажи на властта. В качеството си на административни ръководители на върховните съдилища Лозан Панов и Георги Чулаков или упълномощени от тях лица се явяват възложители на обществени поръчки. Като такива, двамата са длъжни да декларират доходи, имоти и интереси, не само пред инспектората на Висшия съдебен съвет, но и пред новата антикорупционна комисия. Панов все пак има основание да не подава декларация пред КПКОНПИ, защото не той, а заместничката му Светла Димитрова се явява възложител на обществени поръчки от името на Върховния касационен съд. Това обаче, оказва се, далеч не изключва хипотезата Панов отново да е нарушил законодателството. Декларация на съдия Димитрова до новата антикорупционна комисия към момента не е публикувана. В случай, че не я е подала, то тя ще попадне в категорията на лицата, заемащи висша публична длъжност, които не са спазили законодателството. Това се наказва с глоба в размер от 1000 до 3000 лева. Съществува и хипотеза, при която Светла Димитрова е спазила изискванията и съвестно е подала декларация пред новата антикорупционна комисия, но това не е било отразено в публичния регистър. Това директно би означавало, че Лозан Панов не е информирал новия антикорупционен орган, че не той, а друго лице вече е упълномощено да провежда обществените поръчки във Върховния касационен съд. Така в нарушител на новото антикорупционно законодателство отново се превръща Лозан Панов.